Здрасти! Чайте и аз започна. Здравейте, YouTube! Аз съм Reflection BG, тук при мен е Lucky Striker. Или Lucky Strike, нещо това сорт беше. Добре, и сега снимаме на мъта. Аз съм и то така, Лилавия. Той е Лео БГ, ма не го виждам. А. Аз сега солетите. Да. По средата. Да знаете, той е почна наскоро, така че не е чак толкова. Добре, този мап е гаден, аз паднах. Аз почвам от начало. Lucky Striker, изчакаме да тръгнем двамата. Падни. Ела. Къде си? Аха, стой там. Здрасти. Айде. Е, тази дупка, е така. Внимавай сега. Лек. Отляво. Отиде отдясно. Ага, бърках. Тук ще паднеш, аз това знам. Аз не паднах, обаче са търкалям и вече паднах. Някой ми пише. Паса на отключващ. И ми бъгна матато и трябва да почвам от начало да снимам. Заради то тъп Христев. Ама тук що се направих, той то пише. Бах ти водя. Ще съединя двата епизода. Снимаш ли още? Сега влизам в сервера. То ми е един от любимите мапове. Здравейте, YouTube, отново нещо ми се бъгна играта и се изключи, защото един ми е писал в Skype. Нямам с два. Да, аз съм направил почти. Това мап е един от любимите, да кажа само. Няма да чакам. Ужас, ужас. Много мразя така. Много. Стап Пол. Той Вово просто няма равен. Той е на тест. За админ. Я. Покали ме. Това мап май го знам. Май съм сигурен.
Не го знам. Не съм го играл. За Смайт? А. Само да се възмява. Аз този скейт още не съм го качил. Аз дори още не съм го коментирал. Това мап е труден. Да, Стим. Майка ти. Нямам. Някоя друга година, може би. Знаеш колко е трудно, човек? Падна ли? Падна. Ти как да не паднеш? Ти как ги падаш? Знаеш, аз сега ще умра. Не умрях. Сега ще умра. Не, пак не умрях. Много дрифтят. Помниш ли от този мап най-по-пред? Преди теб е надясно, така мисля. Не, ти си от моята страна, значи. Изчакай, ма. Инфернус ли е? Yes, Инфернус. Ало, бе, къде е там? Върни се, бе! Върни се, бе! Върни се! Върни се, трябва да там да се ходи, бе! Върни се! Не, така да се върниш, бе, има нито един скок, бе! Има нито един скок! О, мага! Що си го има? Да. Виж ми хубава кола. Чуйте ме как хрускам. Не съм напред. Ако сте ме чули как хрускам, е на ваша веселица. Ох, Инфернус. Дай газ. Jump, майна, Sand King. Здрасти. Чакай, ма. Не, бе! Защо ме избута, е? Защо ме избута? Не, дай страш. Да ти е хубаво. Ого, самки. Не. Защо е? Какво ти направих сега? Защо ме обърна? Чакай, ма.
15-20 минути не е много. Shadow Lord. Needed skill by Gus. Gus. Виждам нитрото. Бобо е първи. Ще на. Явно не. До теб само ако не виждаш. Какво? Не трябва да се мърдаш. Като вземеш нитрото оттам, не трябва да се мърдаш. Не бе, виж, Ники. Тоест, върни се човек. Не трябваше така да го правиш. Сега се върнеш от така. Ела сега. Ела, знам къде се подскочила. Така сега как се минава. Значи. Тръгваш от тука така. Не бе! Не съм минала така, бе! Как ме избута само нако. Не бе, гледай да си точен. Защо? Стой, тя са рефлекшн беге! Не е бъган, просто аз ти казвам как да го направиш, ма ти не му слушаш. Супер Марио! О, той го знам! Много е гадно! Идваш след мен, нали? Чули? Не, нали, ами чули. Идваш я. Ела, внимай сега. Окей, така. Лупинг. No. Завъртях се. Аз се бъгнах. Може да победя. Ех, пети. Ела в началото. Добре. Раунд 1. Аз пък не. Ти не си жив, ти като се направи. Точно. Ще го видя после. Той е буквално като на Супер Марио, човек. Буквално. Буквално! Не мога да намаля. Сериозно. По-просто блъсна и да гръмна. Да гърми културата. Прегази някакъв, не разбрах кой ама.
Какво стана, бе? Защо ме уби? Взеха Хънтъра. Не, защо се реснах, сега ще гледам зелен екран. Извинявам се за това много, ама... Не. Някакъв там. Воло. Минала е мапа. И аз лигата, ако се вдигна FPS-а, може би. Аз може да почна клипче на World of Warcraft да вдигам левел. Да. Не знам ти дали ще почва с мен, обаче аз ще вдигам един Warlock, за тези, които знаят Лола. Видях. Така. Добре. Щеш да паднеш. Инфернус. Моята любима коля. Защо? Баба ми дойде в стаята. А дядо ми вика на дистанционното фавла. Изстреликейшън! Какво? Къде? Про скилс майна! Майна! I speak English very слабо, almost hitch. Това го имаше във Фейсбука. Не изпада, му е сквърчал. Тук просто. Не бе, ако общината не предприеме някакви мерки, ще се самоубеся или ще изчезна безкрайно. Оле, БГ, как си? Тук сега мисля, че трябва да се спре. Не. Точно пък не трябваше. Объркал съм. Точно не трябваше да се спира, защото ми трябваше засилка тук. И то доста засилка. Здрасти, Лео Беги. Чао, Лео Беги. Знам, че си Лаки Страйкър. Какво стана, е? Ма не, ударих се в три. Аз ще мина още един-два. Аз ще мина най-много два мапа още и ще почва да стана просто. Са малко. Когато той да не е лесен мапа. Маш го мина. Сега. Ако не ми са пречкат, може и да го мина, виж го това. И иде да има пост мапа. А също... С стрелкички.
пълен добър съм хора, може да пишете в коментарите, каквито коментари искате. Да. Макар че това мап не е много лесен. И храна трябваше да го гледаме. Гледайте всяка съм. Добре. Но как? Как да го свършим? Как да го свършим, бе, младеж? Оп, направи го! Няма така. Да, не, дали снимаш клипа, е? Оф, ужас. Само ни им казвай, кажи им да мълчат просто. Аз пък имам нитро. Он. Така, дай нитро, дай, ти можеш. Да гори, дай, дай. И браво, Не, стой, трябва да се засиля. Има нитро и Ники, има нитро отзад, айде. Окстрайкър, не, стой, бърни са! Направи ли го, е? То било такова. Ясно. Чакай, ма. Лъква е. Не. Трябва да джъмпиш сега, нали? Дай газ, майна. Защо се обърнах, не знам. Трябва да стигна до това. Страйкър, где си, бе? Изкачваш се, къде се изкачваш? Какъв то се е? Мангал. Умри! Какво? Там пак той какво е? Те се ощъркате!